Дългата коса се крие тайната на вечната младост, смятат по-мъдрите от нас. Дали за Явор и неговото етно парче играта ще продължи, ако не вечно, то поне до финалите. Имаш ли някаква задача от миналия път? Майсторът до мен ти е задал някаква... Да изпълня нещо свое, ако е възможно, в неравноделни ритми. Така че аз реших днес да изпълня нещо свое с импровизационни моменти в етно стил. В етно стил? Да. Но ще използваш ли неравноделни размери? Ами, ще се опитам, да. Добре. Явор в Българския университет, да ни каже как по своя оценка се справи. Ами, по шестобалната система, може би за пет. Защо една единица си взимаш, ме интересува? Може би лекото притеснение не ми даде възможността да дам 100% от себе си. И ти се бориш за финали или за едно от първите три места в крайна сметка? Ами, може би за едно от първите три места.